Това всъщност е участничка. Едно момиченце с много красива рокля. Здравей! Здравей! Как се казваш? Розалия. На колко си години? На 4,5. А откъде си, Розали? От Нью Йорк. Откъде? От Нью Йорк. От Нью Йорк. Не се ли казваше Нью Йорк? Как се казва? Да не си от Бедрок? Не. Да не си на Флинстоун от семейството? Не. Защото каза от Нью Йорк. Нью и Нью Йорк, точно така. Я да видим кои дойдоха чак от Нью Йорк с тебе. Здравейте, това е мама ли? Да. Как се казва тя? Надя. А какво работи? Каква е професията? Пианистка. О, супер! А ти с какво ще си представиш сега? Песничка или стихче? Песничка. Една песничка на пианото е нашия пианист Пламен. И да чуем твоето изпълнение. Давам ти микрофона. Силен глас, нали? Втори ден и совам аз, просто без да спирам. А бои у нас само си избирай. Поеди се в този свят с любимия ми цвят. Оранжево небето, оранжево морето, оранжева тревата, оранжев е градът, оранжевите майки, оранжевите птица, оранжеви гитари, оранжево звънят, а очичко строг градът появи се вкъщи. Щом рисунката видя, бързо се намръщи и отсече безумен, ти реши ще кане. Оранжево небето, оранжево морето, оранжева тревата, оранжев е градът, оранжевите майки, оранжевите птица, оранжеви гитари, оранжево звънят. Но очите си на нас слънцето разплиска и тъй както иска, всичко му яди са. И тъй както иска, оранжево небето, оранжево морето, оранжева тревата, оранжев е градът, оранжевите майки, оранжевите птица, оранжеви гитари, оранжево звънят. Тази песничка навред се така ще пея. Знам добре и занапред да дружа се с нея. Може и да си голям, славно е да вижда сам. Оранжево небето, оранжево морето, оранжева тревата, оранжев е градът, оранжевите майки, оранжевите птица, оранжеви гитари, оранжево звънят. Ей, много верно пееш. Но ти трябва малко по-силен глас. Трябва, докато си в България, да посещаваш нашето училище за артистични деца. Видя нашето дете от училището, как е изпя тази песен, нали? Я ми кажи, баща ти с какво се занимава? Майка ти е пианистка, баща ти? Работи се с компютър. С компютър работи. Ти каква ще станеш, като пораснеш голям? Художничка. Можеш ли да рисуваш? Да. Тази рисунка твоя ли е? Да. Която е на бюрото. Я да я видим. Ама тя вече има произведения, които е дошла да покаже в нашото шоу. Къде се научи да рисуваш? Ходиш ли на курсове? Да. Много добре, значи ще станеш професионална художничка. А това за нас ли е? Да. Благодаря за подаръка. Пожелавам ти да станеш световно известна художничка и да правиш изложби в цяла Америка и дори в България. Красива усмивка към камерите. Папа Найчо, разгледай рисунката да видиш какво е. Много ти благодаря.